Да. Бихте ли си купили гривничко? Защо? Какво ти има? Я да видя. Какви сте гривнички? А какво ти има? Окото ми? Да. Мазаливо око. Мързеливо око. Да, А, добре, колко струва тия гривнички? 2 лева. А за какво сте тия Извади парички? 2 лева да й дадем на момиченцето. За какво сте тия парички? За брат ми рожден му ден. За на рождение. рождения ден. Ама аз един път си купих от теб и ти ми каза, че за балет си събираш. А не, сестра ми беше. А ти колко братчета и сестричета имаш? А сестра ти как се казва? Шест момичета. Ама сестра ти как се казва, дето събира за балет? Мими. Мими? А София къде е? Ти ли си София? Не, А коя е София? не знам. А, не знаеш. А ти с кой си тук? С мама. Нямаш А. ли сестра София? Не, нямам. Нали Добре. миналия път така И каза? миналия път беше с нея. Ето ти 2 лева. Ето ти 2 лева. Аз бях с сестра Мими. А София не ти ли е сестра? А братчето ти как се казва? Ники. Ники. Да. Добре. А с кой си тук с мама? Къде е мама? А вие къде живеете? 33. Къде живеете? 33. 33 блок. А дядо ти как се казва? Аз нямам дядо. А, нямаш дядо. Добре, в смисъл, мама знае ли, че продаваш Да, гривнички? знае. Да, тя е там майка. И сама ли си ги правиш? Да, И събираш за рождения ден на брат ти. да. А вие сте 6 момичета и едно момче, Да. така ли? Добре. Добре. Добре, Много са ти хубави гривните. На път ги пускам по 3 лева. О, Браво, Постоянно ли бра. ходиш с лепенката? Да. не, защо? аз те видях, оня ден беше безлепенката. Сестра ми беше леп. Ти е махнала. Да. Не, аз не си я мах. Да, сестра ти е махнала. Не, Сестра ти е била без лепенка, така ли? да, А вие приличате ли си? да. Добре, окей. Добре. Мерси. Чао, чао. Вие правите клипчета сам. Да. Това е хубаво, че знаеш. Това е хубаво, че го каза, че знае, че прави клип.